Кандидат-президентската двойка на Патриотичния фронт и Атака Красимир Каракачанов и Явор Нотев има шанс да отиде на балотаж. Това заяви социологът професор Антони Гълъбов в интервю за вестник Труд. По думите му, има голяма вероятност БСП да отпадне от балотаж, което ще бъде най-тежкото поражение за партията. Самият дневен ред работи в полза на Каракачанов и Нотев. При една разумно подредена кампания и ако Каракачанов и Нотев успеят да оберат и мобилизират пронационалисти, които са между 14 и 16% от целокупното българско население, те имат по-голям шанс за балотаж, отколкото БСП, смята социологът. За сега кандидат-президентската двойка на Патриотичния фронт и Атака успява да се възползва от темите от дневния ред, за да развие кампанията си и имат реален шанс. Професор Гълъбов е категоричен, че тактиката на ГЕРБ да обявят кандидат-президента си толкова късно и да развият президентската си кампания за толкова кратко време е рискова. Те практикуват опасен жанр, опасна дисциплина, спринтово бягане. Резултатите от нея обаче вече се виждат и са великолепни за управляващата партия, защото по този начин останалите кандидати се изтощават още преди да са излезли на пистата, заяви социологът. Според него номинацията на ГЕРБ без съмнение ще е човек от партията. Възможността премиерът Бойко Борисов да се кандидатира за президент никога не е стояла сериозно на дневен ред. Това би било самоубийствено и би означавало да влезем в политическа криза веднага, допълни още професор Антони Гълъбов пред вестник Труд.